Най-гадното място, на което можеш да попаднеш през 17 и 18 век във Франция, определено е било Бастилията. Може би по-гадни от Бастилията са били единствено затворът Санта Маргарита заради изолацията му и лудницата Бисетър заради ужасяващите условия и гаври, които са се случвали там. Построена е през 14 век в центъра на Париж, като първоначалната функция е била защитно съоръжение на източните порти. Няколко века по-късно, по времето на кардинал Ришельо, Бастилията започва да се използва основно като държавен затвор за политически затворници. Килията и луксът са били определени от ранга на самия затворник и докато благородниците са тънели в завидно охолни килии, то обикновените хора са живяли в ужасяващи условия. Бастилията е мястото, където така известният затворник Желязната маска прекарва последните си часове. Затворът е щурмуван по време на Френската революция, а малко по-късно е започнало и неговото разрушаване, което траяло една година.